Тя твърди, че сте баща на 13-годишната и дъщеря. Коя това, бе? Откъде на къде, бе? На колко деца жени направи деца? На колко? На колко жени направи? Да не намеквате, че той е градския бик. Ами, може би си е така, сигурно. Откъде на къде, бе? Ти имаш лекъв в главата, бе. Ма отдек на дек, бе. Бе, мани ми се от... Ма кой те научи да вършиш тия работи, бе? Кой те научи? Кой те научи, бе, да кой те мами? Не дейте така, не дейте. Кажи, кой те научи, бе? Не. Или да донеса голямата пръчка. Никой не ме е научил. Нали ти направи детето? Кой лъжиш? Кога тя казвала ли ви, че е бременна? Не. Той знае ли, че е баща? До сега казали ли сте му го? Как няма да знае? Как няма да знае? Не, чудно тази жена, какво иска, бе? Чудно, че какво си ти чудно? Айде, Ма няма то- да ти чудно. Сигурна ли сте, че той е баща на детето? Сигурна съм, доктора, имам тук кръвта. Кръвта имам от доктора. Не посягай, че да не те ударя една чанта, чули? Знаеш как ще те ударя? Подхожда ли ви да пускате газове? Изследване не е правено, нали така? Е правено, господине. Ненко Куков изгледа малката. Оу! Знам и да се боксирам, чули? Баща ми бил боксер, ясно ли ти, какво ти казвам? То от Ненко, бе, то не от мен това дете, бе. Аз на третия ден изгоних, бе. Спях в цеха. Такъв цех. Такъв, Давай, да те боксирам. Ма що искаш ти, бе? Фанова ма за миштория тук. Бе, мани се от главата ми, бе. Ей, не дей с мяч. Мръснико. Стриптиз прай, се така си малко. Този грях, че имате дете, което не познавате. Ма това не е истина, бе. Ма тя одеше навсякъде из целия град това животно, бе. Стриптиз прави по долни гащи. Даже имаш и голямо куче тук. Голямо куче имаш и ти, едно черно куче. Няма да лъжиш. Колко пари искате? Ами 30 хиляди лева да ми даде. Възможно ли да не знаете дъщеря ви на колко години? Как няма да знам, ти ме Искате пари за 16 години. Ма ти знаеш какви книги имам у дома, книга на бизнесмена имам, аз не съм глупава. Какво ви свързваше с нея? Само един секс е било. Друго нищо. Друго нищо, бе.